Аз так не тръгнах да снимам. Снимай. Търсете лугерите, където тревата е ниска и спасена от овцете и от добитъка. Където е висока тревата, лугера не живее. Видях вторен дъм. Къде сме, бе, Раяне? На сафари джип. Лугер! Лугер! Ще умрем! Да, знам! На сафари джип. Баба ми! Та има крава. Камъни! Той кара бавничко. Не се виждала лугер. Ето ги! Лугер! Видяхте ли? Ето лугер! Лугер! Ето там! Ей там! Лугер! Не тръгвай! Когато ходи в Африка, значи той докато се вози в една сафари джип и там ги кацали мухите и той казал на негрите, които били с него. Добре, че това не е мухата, Цеци. И те му отговорили, че точно тази муха и той се стреснал и те му обяснили, че през този сезон те не хапили, а само кацали на тях и като нормалните мухи.